Около 20 минути остават до 9. Поглеждаме към Италия, където вчера имаше сериозен удар по италианската и сицилианската мафия. Властите арестуваха считания за бос на сицилианската престъпна организация Коза Ностра. В продължение на 30 години Матео Месина Денаро беше смятан за номер едно сред италианските бегълци и един от най-търсените въобще престъпници в света. Как се стигна до ареста му? От Рим включваме Вера Найденова. Вера, здравей! Нека първо да кажем за нашите зрители, кой е този човек? Кой е Матео Месина Денаро? Матео Месина Денаро е роден през 1962 година в Сицилия, в Трапани, в провинция Трапани. Той е от семейството на мафиотския бос в провинцията, Франческо Месина Денаро. И той на практика наследява дейността на баща му. На 18 годишна възраст, споделя, че на 18 годишна възраст е първото убийство, което е извършил. Изключително близък до Тото Рийна, предишния бос на Коза Ностра. Той е отговорен за екзекуциите на стотици, на десетки хора, включително и на антимафиотските магистрати в Сицилия, които работят именно срещу Коза Ностра, Джованни Фалконе и Паоло Борселино. Става беглец през 1993 година, когато за първи път влиза в списъците на издирваните хора, от списъците на антимафиотите в Сицилия. Да, Вера, кажи ми, къде се укрива от 30 години? Зауверен в Сицилия, той е родом от Сицилия и е бос на сицилианската мафия. Там ли си е бил през цялото време и как 30 години никой не го е забелязал? Всъщност през всичките тези 30 години е имало включително и международна заповед за неговото издирване, тъй като службите тук са считали, че той се укрива в Испания и най-често в Албания. Е бил търсен на няколко пъти, включително има и задържане на хора, които физически приличат на него. Причината да не може да бъде задържан е и липсата на скорошна негова снимка. Всъщност те не са знаели дали той е направил пластични операции на лицето си, така че да не бъде разпознаваем. Някои от теориите казват, че включително е премахнал и отпечатъците от пръстите си. Иначе през цялото време се оказва, че е бил с малки изключения, когато е посещавал болнични заведения, именно в Барселона, се оказва, че е бил в Сицилия, където всъщност в Трапани е центъра на неговата сила. Обръщат ли внимание италианските медии на факта, че той е заловен точно 30 години по-късно, на същата дата, на която е заловен през 93-та година, Тито Рийна, Салваторе Рийна, пак един от най-големите босове по това време? Да, всъщност това е изключително съвпадение. Почти на същата дата, на следващия ден, се случва ареста вчера. Това е сигнификативно, значимо събитие тук. Какво следва именно само от тук нататък, накратко да ни кажеш, Вера? От тук нататък всички в Италия, службите, политическите кръгове, всички анализатори се надяват, че той ще съдейства на разследващите органи и ще сподели информации, които ще доведат до разкрития на престъпленията, по които работят следователите и че ще могат да върват напред в елиминирането и разкриването на тези престъпления. Благодаря ти, Вера Найденова от Италия, с информация за задържането на един от най-сериозните престъпници, издирван в продължение на 30 години. Хората в Италия се прегръщаха от радост, а сега